Кой и защо трябва да носи компресивни чорапи? Здравейте, аз съм доктор Йовко Гюров и съм ортопед. Днес ще обсъдим този въпрос. Компресивните чорапи са средство, с което кръвта от повърхностната венозна система на долните крайници се насочва към дълбоката венозна система и така по-лесно се отвежда отново към сърцето. Тези две системи функционират свързано. Просто трябва да знаем, че повърхностната венозна система, това, което ние виждаме по повърхността на кожата, в определени случаи трябва да бъде компресирано, притиснато, за да може, грубо казано, кръвта от повърхностните вени да се изцеди към дълбоките и по този начин да отиде към сърцето. Сега въпросът е защо се налага това нещо. Съществуват състояния и заболявания и някои естествени състояния на човека, както и някои болестни, при които се образуват тромби или нараства риска да се образува запушване в самите вени. Когато има риск от това нещо, или то се е случило, ние се опитваме да намалим задържането на кръв в тези повърхностни вени, да облегчим оттичането на кръвта и да намалим риска да се случи нещо много притеснително и опасно, а именно този тромб, това запушване, този съсирек, намиращ се в повърхностните вени, да се откъсне и да тръгне по хода на кръвния ток, да спре в сърцето и да направи инфаркт, да спре в мозъка и да направи инсулт, да спре в белия дроб и да направи белодробен инфаркт. Та с една дума, когато имаме риск от тромби или пък имаме налични тромби в венозната система на долния крайник, ние използваме компресивни чорапи, за да намалим риска да се случи запушване или да се случи откъсване на въпросните тромби.